Тъй като сме наистина в началото още на годината, с Божия помощ искам да бъдем в първата книга на Библията, книгата Битие, която е книгата на началото. И да ви кажа откровено, с Божия помощ искам да бъдем тази сутрин в една глава, в която намерих много първи неща. И това е глава 14 на книгата Битие. В тази глава, малко предисловие, се разказва за една война. Първата война. Аз се наричам Първата световна война. Не е тази, която стана в началото на 20 век, но тази, която тогава беше между 9 царе. Не на царства, не на държави, не на нации. Предполагам на градове. Но тя имаше големи мащаби. Не толкова като Първата и специално като Втората световна война. Предполагам, че не и с такива жертви, каквито особено имаше през Втората световна война. Но тогава един човек беше много дълбоко засегнат от тази война. И това беше племенника на Авраам. И така, чета от 14 глава на Битие, от стих 5. В 14-та година дойдоха Ходологомор и царете, които бяха с него. И поразиха рафаимите в Антраот Караам, зозимите в хълмистата земя Сеир, който е в пустинята. А като се върнаха, дойдоха в Ен Мишнат, който е Кадеш, и поразиха цялата страна на маличаните, както и аморейците, които живееха в Асасон Тамар. Тогава Содомският цар, Гоморският цар, Адманският цар, Небоийският цар и царят на Вала, който е Сигор, излязоха и се сражаваха с тях в Сидимската долина против Еламския цар Ходолгомор, Гоимския цар Тидал, Сенаатския цар Амарфал и Еласарския цар Ариох. 4 царе против 5. А Сидимската долина беше пълна с смолни кладенци и царите на Содом и Гомор, като бягаха, паднаха в тях, а останалите избягаха в планината. И победителите задигнаха всички имот на Содом и Гомор и всичката им храна и си отидоха. Взеха и Аврамовия племенник Лот, който живееше в Содом, заедно с имота му и си отидоха. А един от избавилите се дойде и извести това на евреина Авраам, който живееше тогава при дъбравата на аморееца Мамри, брат на Ешхол и брат на Анер, които бяха Аврамови съюзници. Като чу Авраам, че сродникът му бил пленен, изведе своите 318 обучени мъже, родени в неговия дом, и преследва неприятелите до Дан. А през нощта, като се разделиха той и слугите му, нападнаха ги, та ги поразиха и ги преследваха до Хова, който е на север от Дамаск. И възвърна всички имот, върна и сродника си Лот с неговия имот, както жените и людите. Амин. Скъпи братя и сестри, малко преди да почне тая война, малко преди да избухне тая война, имаше спречкване между говедарите на Авраам и на Лот. Тези, които са чели Библията, знаят, че поради този конфликт Авраам даде възможност на своя племенник да избере. И словото казва, че той избра хубавата, плодородна долина, равнина на Йордан. Видя, че всичко това беше добро, може би за неговия бизнес, за неговата работа, за неговото семейство. Обаче всъщност това, което се случваше с него, че той все повече и повече се отдалечаваше от Бога. Говори за Лот. Докато неговият чичо, Авраам, се приближаваше всеки ден по-близко и по-близко до Бога. Тези, които наистина са чели внимателно Словото, разбират, че освен шатри, които той имаше, той правеше много олтари. Защо? За да се покланя на живия Бог. И всъщност това негово приближаване помогна той да разбира Божията воля. И всъщност да бъде
не само човека, както ние го наричаме днес баща на вярата, но истински Божий поклонник. Докато при Лот, следствие на неговия избор, той всъщност отиваше, и словото казва, докато Авраам се приближаваше шатрите към Мамревия дъб, т.е. на още по-близко интимно общение с Бога, при Лот ставаше отдалечаване при Бога и близо със света, докато накрая, след като приближаваше шатрите си до Содом, накрая той влезе в този град. В Новия Завет апостол Петър казва, че той е измъчвал своята праведна душа. Но дали той е свидетелства за Бога в Содом? Възможно е. Но аз дори да допускам това, си мисля, че неговото свидетелство е било много, много слабо. Защото жителите на Содом биха го питали, добре, като си праведен, какво правиш тук между нас? Или поне, защо няма промяна в живота ни? Знаете на какво е символ Содом? На една огромна морална разруха и мръсотия. Скъпи братя и сестри, да, Авраам се научи да общува с Бога. Докато при Лот нещата бяха в обратна посока. И когато той наистина направи своя избор, а той беше дълбоко погрешен, този избор донесе последствия, и то много тежки, както за него лично, така и за цялото му семейство, за целия му имот. И така виждаме в тази първа война, която се води там, в Сидимската долина, от 9 царе. Тук прочетахме 5 царе воюваха против 4 царе. Тази война ни насочва всъщност към последната война, а това е режима на Антихрист. И тази война, която ще се разрази по време на голямата скръб, и е описана в книгата на пророк Данаил, глава 11, и в Откровение, глава 17, от 8 до 11 стих. Само че там вече тези сили не са 9, а са 10 световни сили. Избавлението, което Авраам направи спрямо Лот, спасяването, което той направи, всъщност е преобраз, и то пълен преобраз на избавлението на Израел. Израел е бил остатък по време на голямата скръб. Но братя и сестри, прави ли ви впечатление, че когато Авраам чу, когато един от избавителите се дойде и извести, че неговият племенник е пленен заедно с цялото си семейство, той не остана равнодушен. Той ни каза, той си е направил своя избор. Нека да си тегне своите последствия, нека да се носи. Не, братя и сестри. Авраам не се поколеба веднага да тръгне. Колко са били силите, не се казва тук. Но при всички положения тези 318 души, които той изведе и които той предвождаше, предполагам, са били много всъщност малобройни спрямо огромната, може би 1000 войска, армия на тези царе, на тези 5 царе. И всъщност в целия Стар Завет са описани много войни, много физически войни, много реални войни, които са се водили. Но те насочват вниманието ни към духовната война или към духовната битка или духовните битки в последното време, в Новия Завет. И те ни дават основания да разберем, че ако тогава са действали реални физически сили, и днеска продължават да действат такива, и виждаме, че целият свят е всъщност един военен конфликт, едно военно огнище, братя и сестри, ние вярващи сме призвани да се бием срещу силите, срещу началствата, срещу властите на тази поднебесна. И както онази армия или онази огромна армия от 5 царе е била въоръжена и много добре организирана, така и дяволската армия или сатанинската армия, противникът на душите ни добре е организирал своята пъклена армия. Но става да бъде на Господа, че Бог е дал наистина едно всеоръжие, с което ние да бъдем въоръжени. На вярващите, на всички хора, които са приели и са повярвали в Господа Исуса Христа. Така че ние да бъдем в едно доброто воинстване на вярата. Слава да бъде на Бога. И така, Авраам чу, че неговия племенник е бил пленен. И когато чу това,
Вместо да си каже, нека той да направи каквото си е намислил. Аз не мога да му помогна. Не, той прояви своята братска любов. Това беше братска любов в действие. Слава да бъде на Бога. Да тръгнеш с 318 души и да знаеш, че може би това ти коства живота, ще ти коства живота. Че ще има жертви, а може би никой няма да се върне жив. Не, той не мислеше това. Истинската любов, истинската вяра е винаги независима. Слава на Бога. Но истинската вяра никога не е безразлична. Тя прави 3 неща. Първо, очиства сърцето. Сърцето на Авраам беше чисто от Содом, от тази мръсотия на Содом. На второ място, тя действа винаги чрез любов, чрез истинска братска любов. А той имаше към неговия племенник Лот. И дори тук забелязваме, че докато каза, той чу това, което се е случило с племенника му, след това той тръгна, за да помогне на своя брат Лот. Не случайно словото на Бога е толкова категорично. Тази любов беше наистина в действие. И на трето място, любовта винаги побеждава. Амин. Побеждава. Защото словото казва, че тази победа, която е победила света, според посланието на апостол Йоан, първото послание, 5 глава, тази победа, която е победила света, е спечелила нашата вяра. Слава на Бога! Всъщност на кого е преобраз Авраам, който спаси своя племенник? На нашия Господ Исус Христос. Само преди известно време, когато беше Рождество, ние припомняхме, че името на Исус означава Спасител. Той за това дойде. Да спаси не една душа, както примерно при Авраам, свой племенник с неговото семейство, а дойде да спаси цялото човечество. Човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. В това се състои любовта, е то Божията любов. Че ние възлюбихме Бога, но Той нас възлюби. И тази любов, която всъщност показа Авраам, тази жертвеготовна любов, в пъти по-голяма е в нашия Господ Исус Христос, който я показа към всички нас, към цялото човечество. Господ да ни благославя. Но, брати и сестри, на кого е пък преобраз Лот? Той е преобраз на човека грешник. На този човек, който прави избор, който има свободна воля, но прави погрешен избор. Следствие на което неуспехите, неволите в живота му го следват. Но този човек, който след като бъде спасен, трябва да тръгне в правдата на Бога. Добре, а на кого е преобраз тогава? Вестителя, който се избави и дойде да каже на Авраам: твой племенник и семейството му са пленени. Дълбоко вярвам, че този вестител не беше ангел. Божия ангел извести за раждането на Исус. Но тук ангел не действаше. Тук беше един реален човек, може би беше един от говедарите на Лот, който идва и казва на Авраам. Той не бяга от опасност. Той не се крие. Този вестител идва и казва веста и желае да му се помогне. Братя и сестри, този вестител е преобраз на всеки един от нас тази сутрин. Ние да бъдем добрите благовестители през тази година. Защото не е нужно да се крием от опасностите, които са около нас. Ние трябва всякога да идваме при Бога и с ходатайствена молитва да представяме своите ближни, своите роднини, своите братя и сестри, своите деца, внуци, правнуци. Господи, помогни им, изведи ги, спаси ги от опасността на този свят. Слава да бъде на Бога. Братя и сестри, наистина блестяща беше стратегията на Авраам. Някой може да каже, но той беше военен стратег. Нищо подобно. Той беше един номад. Един човек, който се местише шатрите. Един човек, който отглеждаше животни. Но знаете ли, благодарение на тази военна стратегия, а може би точно нещо подобно като Гидеоновата
армия, която се стоеше от 300 души, този човек, заедно с малобройната армия от 318 души, която той раздели на 3 места по 100 човека и малко повече, той успя. Не, Господ успя да избави наистина Лот, неговото семейство и не само него, а и Содомския и Гоморския цар. Без нито една жертва. Без никакви материални щети. Това беше чудо от Бога. И така, скъпи брати и сестри, истинската вяра винаги е побеждаваща вяра. И тя беше показана в живота и изявена в живота на Авраам. Но истинската вяра е и никога, и всъщност тя не е недосегаема. Тоест, след като беше и дошло нападението в тази първа световна война, веднага след тази блестяща победа следваха 2 срещи. И то много паметни срещи, много важни срещи. И аз искам да прочита за тях малко по-надолу от 17 стих. Когато се връщаше Аврам от поражението на Ходол Гомора и на царите, които бяха с него, Содомският цар излезе да го посрещне в Савейската долина, която е царската долина. Тогава и Салимският цар Мелхиседек, който беше свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино и го благослови, казвайки: благословен да бъде Аврам от Всевишния Бог, Създател на небето и на земята. Благословен и Всевишния Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка. И Аврам му даде десятък от всичко. А Содомският цар рече на Аврам: дай ми човеците, а имота задръж за себе си. Но Аврам каза на Содомския цар: аз вдигнах ръката си пред Господа, Всевишния Бог, Създателя на небето и на земята, и се заклех, че няма да взема нищо от твоето, ни конец, ни ремък за обуща, да не би да кажеш: аз обогатих Аврам. Приемам само онова, което изядоха момците и дела на мъжете, които тръгнаха с мен: Анер, Ешхол и Мамри. Те нека вземат своя дял. Амин. 2 паметни срещи. Едната с Содомския цар. Интересно, че не се споменава името му, но ние знаем, че преобраз той на нашия противник Сатана. Вижте, при всяка една блестяща победа в живота ни, каквато имаше Аврам, винаги, може би, и най-вече следват големите изкушения в живота ни. Не беше ли така и при Господ Исус? Точно когато беше изпълнен със Святия Дух, той бе заведен от Духа в пустинята. И едно от изкушенията, там са описани 3 изкушения, но аз вярвам, че те са многократно повече от тези 3. Едно от тях беше, след като Сатана му показа всички царства на света и каза: всичко това ти давам, само падни и ми се поклони. Представете ли си при един, който е препълнен със Святия Дух, едно такова изкушение да му се каже? Но той каза: на Господа, писано е, на Господа, твоя Бог да се покланиш и само Нему да служиш. Това беше при Господа. Как беше при Авраам? Вижте, скъпи братя и сестри, аз казах, не е недосегаема. Този сатанински замисъл беше много коварен. Всъщност, Содомският цар искаше все едно, че да каже: ти си успял, ти си този, който си поразил. Тоест, ти си спечелил победата. Затова нека тези користи, нека тази плячка да бъде твоя. Представете ли си колко примамливо звучи това? И днеска света наистина е корумпиран, за съжаление, и света, в който ние се намираме. Братя и сестри, лукавия непрекъснато представя примамки не само пред нас, но и пред младите. Но Господ да помогне ние да не гледаме на тези временни неща, на тези придобивки, които могат да изглеждат наистина примамливи. Но ние да кажем: Господи, ти ме обогати. Слава да бъде на Бога. Аз не искам това богатство, което е в света. Искам ти да ме обогатиш с твоята сила, с твоята мъдрост, с твоя мир, с всички добри дарове, които Той има. Защото истинската вяра, братя и сестри, винаги е безкомпромисна. Амин. Тя никога не прави договор със света, защото гледа отвъд временните богатства. Гледа на вечния град, на който архитект и строител е сам Бог. Амин.
И сега вижте тази паметна среща с Мелхиседек. Тогава Салимският цар Мелхиседек, който беше свещеник на Всевишния Бог, изнесе хляб и вино и го благослови, казвайки: благословен да бъде Авраам от Всевишния Бог, Създателя на небето и на земята, благословен и Всевишния Бог, който предаде неприятелите ти в твоята ръка. И Авраам му даде десятък от всичко. За първи път, по един уникален начин, Бог ни представя чрез Мелхиседек нашия Господ Исус Христос. И аз тук намерих едно седмократен прототип на Господа Исуса Христа в образа на Мелхиседек. На първо място искам да ви прочита от посланието към евреите, 7 глава, от 1 до 6 стих. Защото този Мелхиседек, салимски цар, свещеник на Всевишния Бог, който срещна Авраам, когато се връщаше от поражението на царете, и го благослови, на когото Авраам отдели и десятък от всичко, този, който по значението на името си първо е цар на правда, а после е салимски цар, т.е. цар на мир, без баща, без майка, без родословие, без да има нито начало на дни, нито край на живот, но оприличен на Божия син, остава завинаги свещеник. Помислете колко велик е този човек, на когото патриарха Авраам даде и десятък от най-добрата си плячка. Онези от левиевите потомци, които приемат свещеничеството, имат заповед по закона да вземат десятък от народа, т.е. от братята си, макар и тези да се произлезли от числата на Авраам. Той обаче, който не е произлязал от техния род, взе десятък от Авраам и благослови онзи, на когото бяха дадени обещанията. Слава на Бога! Разберете ли, братя и сестри, ето го този седмократен прототип на Исус в образа на Мелхиседек. На първо място, неговото родословие. То е без начало и без край. Според евреите 7 глава и според книгата на пророк Михей 5 глава, където знаем, че се казва, че то няма начало, няма край, неговото владичество. На второ място, жертвата. Жертвата. Той изнесе хляб и вино. За първи път, като че ли пред нас, ни се показва образа на Исус чрез Мелхиседек. Но за първи път ние виждаме и жертвата на Христа показана. Тоест, все едно, че ние присъстваме на първата Господна трапеза в глава 14 на книгата Битие. Защото по този начин ни се показват святите символи. Това, което представлява тялото и кръвта на Господа. Ние миналата седмица взехме участие в тази Господна вечеря. И аз дълбоко вярвам, че това носи двойно благословение за всеки един от нас. Първото благословение чрез тялото на Исус и второто чрез Неговата пролята кръв, която изчиства от грехове, но която изцелява и от болести. Слава да бъде на Неговото име. На трето място, свещеничество, което няма да има край. Според Псалом 110, 4 стих, той е свещеник по Мелхиседековия чин. Тоест, вечно свещеничество. Според евреите 5 глава 10 стих и 6 глава 20 стих отново ни повтаря автора на посланието тези думи. Братя и сестри, на четвърто място той е цар свещеник. Мелхи на еврейски означава цар, а Седек или Седек означава правда. Цар на правда. Цар свещеник. Виждате ли, когато преди седмица говорихме за родословието на нашия Господ Исус Христос, ние намираме точно това в Него. По линия на Йосиф, макар и не е негов баща, той беше цар, защото беше от родословието на Давид. Но по линия на Мария, неговата майка, той беше от родословието на Арон, т.е. на свещеника. И по този начин Исус е едновременно цар и свещеник. Но същевременно той ни прави и ние днеска да бъдем царете и свещениците на Бога. Господа ни благославя за това. На пето място, по-велик от Авраам. От Евангелие на Йоанна, 8 глава, Исус каза, че преди да се е родил Авраам, аз съм. Всъщност,
Той е по-великия, той е най-великия. По този начин той го доказа. След това цар на правда. Според Евреите 1 глава 8 стих. Според 1 Коринтияно 1 глава 30 стих. Той наистина е истинската праведност. Той показа, че е праведен цар. И на 7 място той е цар на мир. Мелхиседек, а всъщност е абсолютно идеалният преобраз на нашия Господ Исус Христос. Според Евреите 7 глава 2 стих и според Исаия, пророчество на Исаия 9 глава, където се казва, че името му ще бъде чудесен, съветник, Бог могъщ, Отец на вечността, княз на мира, т.е. цар на мир. Братя и сестри, наистина виждаме първото представяне на Исус по един уникален начин. Там, в 14 глава на Битие. Но същевременно виждаме и първата Господна трапеза. Виждате ли нещо друго още? Първия десятък. Много хора са ме питали, къде в Словото го има? Първия десятък. И забележете, че точно в този стих, точно на това място в Битие 14 глава, още преди да е даден закона, още преди Бог да постанови постановлението за първите плодове, за даването на десятъка, той го направи чрез Авраам. Слава да бъде на Господа. И по този начин той ни го показа и вече виждаме в 7 глава на Евреи това отново да е повторено, да е на няколко пъти казано, че той е дал десятък. Преди закона го е направил. И забележите, от всичко. Вече сме говорили, че десятъка на първо място трябва да бъде времето ни отделено. 10-та част от времето ни отделено за Бога. 10-та част от нашите материални придобивки и то с една радостна жертва. Господ да ни помогне да разберем, че това е знак на нашата признателност към Бога. Знак на нашата благодарност, че Той ни е обдарил. И понеже Той го направи, все едно, че искаше да каже, аз, не поради моите способности съм това, което съм, но Бог ми помогна да победа в тази битка. Слава да бъде на Бога. Братя и сестри, наистина виждаме това. И сега вижте какво благословение му дава Мелхиседек, т.е. Господ все едно на Авраам, а и на всички нас. Благословен да бъде Авраам от Всевишния Бог, Създател на небето и на земята. И благословен да бъде кой? Всевишния Бог. Когато брат Ники днес прочете в началото Псалом 34, той говореше за това ние да благославяме Господа. Много често наши братя, специално от православната църква, казват, как така ще благославяте Господа? Но Словото го казва. 103 псалом се казва, благославяй душе моя Господа. Това е нашата привилегия, скъпи братя и сестри. И Господ да ни помогне да го разберем днеска, че както Мелхиседек благослови Авраам, така и ние сме длъжни всеки един да благославя своя ближен. Както и в началото на тази година ние да кажем, благословен да бъде всеки един от вас. Благословени да бъдат вашите домочадия, вашите домове. Благословени да бъде нашата родина България. И всички ние да сме благословени от Бога. Но благословен и Всевишния Бог. Вижте, Мелхиседек не каза благословен да бъде Авраамовия Бог, а Всевишния Бог, т.е. Бог на всички народи, Бог на всички нации. Това всъщност реално подготвяше Авраам за среща с Содомския цар, т.е. неговото сърце да бъде пълно не с нещата от света, но с Божиите истини, специално с Господа, който е Твореца на цялата вселена. Братя и сестри, забележете и го разберете за пореден път. Бог винаги благославя своите си. Нека тази истинска вяра в вашите сърца да бъде тази, която побеждава света. Амин. Тази вяра да бъде непоклатимата във вас, да бъде безкомпромисната вяра. Но нека да знаем, че Бог продължава да ни благославя. И то в подходящия момент, не толкова за нас, колкото Той да ни покрие, да ни разкрие, че Той е готов да ни укрепи и да ни даде сила. Във второ летописи 16 глава 9 стих се казва, защото очите на Господа се обръщат насам и натам, през целия свят, за да се показва Той мощен в помощ на ония, чието сърца са съвършенно разположени към Него. Това е нашия Бог. Дали сърцето ни, моето, вашите, са разположени съвършено към Бога? Дори да не са разположени, Той иска
очистването на сърцата и душите ни. Слава да бъде на Неговото име. Днеска ние имаме в лицето на Бога, на нашия Господ Исус Христос, нашия щит, нашата защита, нашата сила. Христос е твоята и моята защита. Той е твоя моя щит. Той ще покрие сърцата ни, умовете ни, телата ни. Той ще направи ръцете ни да воюват и ние да бъдем победителите с Господа. Дори повече от победители. В Римляном 8 глава 37 стих се казва, че ние сме победители и повече от победители с Господа. По кой начин? По начина, който е доказан в Откровение 12 глава 10 стих. А те го победиха. Кои те? Всички ние тая сутрин, които сме Божите синове и дъщери. Кого? Противникът на душите ни. Кого? Ей, този Содомски цар, за когото тук се говори. Те го победиха чрез кръвта на агнето. Амин! Това е едната победа, която ни е осигурена чрез Исус Христос и Неговата вседостатъчна жертва. И втората, чрез силата на нашето свидетелство, защото не обичаха живота си до толкова, защото да бягат от смърт. Братя и сестри, бихме ли били днес Аврамовите деца, наследниците по обещание? Бихме ли били тези, които имаме това всеоръжие и които продължаваме да бъдем войните на Бога? Амин! Които да побеждаваме. И тези битки, които ни предстоят. Да, през тази година, вероятно, не вероятно, а напълно, истина е, че ще имаме много битки. Нашата битка, знаете срещу кого е, срещу цъмните сили на поднебесната. Но Бог да ни помогне, въоръжени с Господа, въоръжени заедно с Него, да вървим. И нека да не забравяме тези истини. Господ да помогне в тези поредни битки ние да преживяваме поредните победа с Исуса. Ние да бъдем тези, които срещаме Господа и се приближаваме повече и повече до Него. Ние да бъдем тези, които да участваме в Господни трапези, т.е. да имаме лична среща с Господа по този уникален начин и ние да възпоменаваме Неговата жертва и всъщност това да бъде нашето двойно благословение от Бога. Да не забравяме, че ние трябва и да жертваме от времето си, от средствата си за Господа. Да го правим обаче не принудително, но с отворено сърце, като му казваме: благодаря ти за здравето, благодаря ти за успехите, благодаря ти, че всичко дължа на тебе. И не на последно място, благославяйте Господа. Благославяйте на нашия Господ. Той е в основата на всичко. Но не забравяйте и да се благославяте един друг. Не забравяйте да благославяте църквата си, своите домашни. Не забравяйте да благославяте нашите братя и сестри по света. Не забравяйте да благославяте и народа на Израел. Слава да бъде на Бога. Бог да ни помогне. Да, ще имаме изкушения в тези битки. Ще имаме, може би, и провали. Но нека да се изправяме и да вървим с Господа. Нека всичко, което правим през тая година, словом или делом, да го правим за слава на Бога Отца. В името на Господа Исуса. Амин.